Тази песен специално посвещение за Юлина Маганева, може би скоро време и Енималева, хаха. Моля, повече до вас не ми кара да ти изпращам, защото ти къде живееш, направо с главата се хващам. И продължавам аз да не мога точно да си обясня. Как може да имаш резиденция баш на края на света? Преминах аз през всичко, улици тъмни и подтайни, квартали забравени и крайни, бъри дълги и безкрайни. Как по дялите се преминаваш толкова тежка съдба? Ти не си отдалечена от центъра, ами направо от самата планета Земя. Около месец и половина ти е пътя до магазина. Абе Юлина, по-добре да живееш в чужбина. И не мога аз да продължа да вървя, не мога аз да продължа да вървя, не мога аз да продължа да вървя, не мога аз да продължа да вървя. Но трябва да продължа, не трябва да се спра всичко до края, аз трябва да доведа. Ако трябва в крайна сметка ще дръпна един холандец, ще ходя като пиян ирландец и облечен като шотландец. Замъгленото съзнание никога не е било за мене пречка, моля се на Господ това да е последната пресечка. Fuck you. Защото ако не, аз ще поудея, направо ръце ще разперя и ще запея, защото не мога аз да продължа да вървя, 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 не мога. Просто не мога. Разбираш ли, не мога. Живееш на майната си, човек. И аз просто не мога. И в крайна сметка напред да вървя, аз продължавам. В този момент последните си запаси от енергия изхабявам. Тук светофар, там дълга пресечка. Започвам да се чувствам малък като кибрите на клечка. И продължавам по безкрайния път да вървя, вече е по-гадно от ада и страшния съд. Започвам да се замислям дали изобщо жив ще стигна и ако не след тая добра постъпка дали рая ще достигна. Чувствам се сега аз като същински мъченик, като сляп зъботехник и като безрък техник. Сякаш самия Господ получих аз съретник, от съдбата силен плесник и да плача вече имам тик. Страх ме дори поглед назад да отвърна, като сещам колко път ми чак назад, направо ще повърна. Започвам да се замислям дали да се откажа, дишам тежко, ставите ми издават багажа. Няма ли край това дълго и тежко мъчение, предусещам, че най-накрая ще завърши с погребение. Най-накрая успяхме да изкачим ние на върха Баира и дано в крайна сметка това приключва панаира, защото не мога аз да продължа да вървя, не мога да продължа да вървя, не мога аз да продължа да вървя, не мога аз да продължа да вървя, не. Съжалявам, повече няма да те изпращам. Писна ми. На 20 години съм. Искам поне още толкова да живея. Съжалявам. Хващай се автобуси, самолети, совалки, космически кораби, телепортатори, черни дупки. Но жертва е живота на хората. Аз съм просто едно обикновено момче. Дано тая песен стигне до те. Да, Калин Манев, in the mix, 2012. Край.